Казвам се Бехчет Хамид, председател и треньор на клуба по борба Осман Дуралиев, град Исперих. Клуба носи името на великия борец Осман Дуралиев, който е спечелил 10 медала от европейски, от световни и олимпийски игри. Клуба го създадохме през 2016 година, точно преди 10 години, с цел да развием спорта борба община Исперих. Борбата е важен спорт за нашия град, за нашата община. Борбата е един от най-древните спортове в цял свят. Спорта борба е носил най-много медали от европейски, световни и олимпийски игри. Борбата е комплексен спорт. Борбата учи на дисциплина, на постоянство, на характер. Едно дете, като излезе на тепиха, остава самота. Нито може да му помогне треньора, нито може да му помогне родителя. Той остава срещу противника сам и всичко трябва да реши на момента. За 10 години постиженията на клуба по борба са на много високо ниво. Имаме създатели от деца до мъже. Чест да казвам, тази година имаме медалисти всичките възрастови групи. Това показва, че сме на правилния път. Имаме 28 златни медала от републикански шампионати, 37 сребърни, 48 бронзови медала, 36 от международни турнири. Имаме участници на балканяди, на европейски турнири и на световни. Ролята на един треньор за развитието на децата е от голямо значение. Ние като треньори даваме насоки не само към борбата, и към живота извън тепиха. Едно дете не е важно да стане голям шампион. Важно е да стане добър спортист, примерен спортист и добър човек. И каквото е направил в залата, какво е той е поемал там, може да го използва и извън тепиха, като самодисциплина, като постоянство, като характер. Не е казано да стане голям шампион, но може да стане голяма личност, може да стане голям бизнесмен. Здравейте, казвам се Гилер Мимин Штангата, съм помощник треньор в клуба по борба Осман Дуралиев, град Исперих. Тренирам децата и момчета. Имаме много хубави деца, талантливи. Като има ред и дисциплина, има и успехи. Моят девиз е 99% труд, 1% дарба. Здравейте, казвам се Ариф Длевер и съм треньор в спортен клуб Осман Дуралиев. Тренирам повечето големите момчета, от момчета до юноши. Стараят се, печелят, трудят се. Имаме създатели, които станаха републикански шампиони, стигнаха на националния отбор, на международни състезания ходиха, който се старае, печели. Айде, без приказки, само техника, айде. Отгоре, само отгоре, давай. Давай. Сега да пробва нещо. Екипът ни се състои от 3 треньора, общо деца 754, където идват активно. Участваме на национални и почти всички международни турнири. Много желаящи имаме за борбата в нашия район. Искат да тренират децата. Имаме условия за това. Имаме подготовка. Финансово сме добре. Само остава да имат децата желание, постоянство, дисциплина, характер. Може да постигнем много високи цели в тепиха и извън тепиха в живота също. Те първо предстои най-доброто.